Знаете ли как се изработва вашият любим модел алета? Сега ще ви покажа стъпка по стъпка, но преди това искам да кажа, че това е модел защитна гривна с черен турмалин и амазонит, като амазонита е камък на спокойствието, а черният турмалин е най-силният защитен камък на земята и аз го препоръчвам на хора, които работят в силно токсична среда или пък имат срещи с много хора различни през деня. Гривната е подходяща за абсолютно всяка зодия, тъй като кой няма нужда от малко защита и спокойствие в нашето натоварено ежедневие. Изработката на всяка гривничка започва с преглеждане на всяко камъче по-отделно за отчупвания и дефекти. След това си приготвям всички необходими елементи за дизайн. Нареждам ги на бижутерската поставка и нанизвам камъчетата едно по едно. И след като нанизахме всичко на бижутерската игла, сега е време да преместим гривничката на еластичната корда. Ето така изглежда вече в завършен вид модел алета с идеално наредени в синхрон камъчета Сваровски и естествени камъчета. А тези от вас, които не ме познават и за първи път попадате на мое клипче, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни вече повече от 2 години, като цялото мое творчество може да разгледате на Facebook страницата ми. Ако имате някакви въпроси, може да ги оставите като коментар или като лично съобщение, ще отговоря на всеки един от вас. Единственото нещо, което остана да направи, е да пречисти и да зареди с положителна енергия тази гривничка и тя отпътува към своята собственичка.